по различни поводи. И така към следващия ми гост, който в момента попълва ли документите за рекордите на Гинес? Започнах. Всъщност Георги Георгиев умее да рисува еднакво добре с двете си ръце и невероятно бързо, като рекорда, за който ще участва, е за минута да нарисува колко... 30 лъвчета. Защо точно лъвчета? Не сте зодия лъв. Не, слабо са ми от малък. А това на какво се дължи, между другото? За лявата и дясната половина. Да, вие можете да рисувате еднакво добре и страшно бързо. Това е еднакво развитие на двете... Не знам, аз се опитах няколко пъти тук в България да се направя някакви изследвания, но никъде не става. Какво ви казаха? Вие сте клиничен случай, няма нужда да си правите изследвания. Да, иначе, например, ето две колички. Това е интересно. Какво друго може да направите? Например, ако зрителя отсреща, може да си рисувам слончета към него, нали? Не е проблем. Как реагираха на това учителите в училище? Гледаха ме като извънземно. Честно казано. Имаше ли наказания дори за това нещо? Не. Не? Те ме принудиха да рисувам така. Как стана това нещо? Писаха ми много двойки по рисуване. Защо? С дясната ръка рисувах точно. Принудих се да рисувам с лявата, за да правя крива линия. Например, с дясната правя права линия, с лявата малко треперех. И когато рисувахме по практиките, къщите, улиците, беше сухо. В смисъл, къщите бяха изчертани, все едно си на чертеж. Да. И започна да ги правя криви, да падат, да се чупят. На тях им хареса така, аз свикна да рисувам с лявата ръка. Сега правя лъвчетата леко диагонално. Това е като цар лъв направо. Въртя ги и мисля, че надявам се, че за Гинес ще успее да нарисувам 30 лъвчета. Има ли такъв изобщо поставен рекорд по, как се нарича това, синхронно рисуване с двете ръце? Знам, доколкото има един китаец, който пише само иероглифи с двете ръце и нищо повече. Защо точно лъвове обаче в тези картинки Не знам, може би, ако е кон да е целият, просто кон е по-сложен. Отнема повече време. Да. А пък съответно и лъвовете не са кой знае колко... Да. Вие можете и с крак да рисувате, вярно ли е това нещо? Да. Мога и с левия, няма как да летя обаче. С левия? И с левия, и с десна едновременно. Да, но няма как да летя. Пробвах да седна на стол... Така, че да са ви свободни и ръцете, и краката. Да. И можете едновременно да го правите това нещо. Да. Има ли начин сега да покажем? Доста са тежки обувките. Трябва да го вържим с тиксото, маркерчето. Маркера ли? Да. Не е проблем. Дали ще имаме време? Да го направим това нещо. Всъщност, тази страст по рисуването се събуди кога? На колко години бяхте? Преди да мога да говоря, съм почнал да рисувам. Което е било кога? Моя брат доста късно е проговорил. Не, на година и 6 месеца, като съм бил в болницата по изследвания по такива неща, съм имал рисунки запазени на бланките, които са лъвове, патки, кучета и могат да се разпознаят. Да. А има ли някой в семейството, който е много добър баща ви? С какво е? Учител по рисуване. Учител по рисуване. Но не е бил този, който е казвал не прави с дясната ръка права линия, че ставаш като чертожник, кривни малко се сляват. Учителка от художествената гимназия. Аз съм и благодарен за това, разбира се. Ако не рисуваш един ден, какво ти се случва? Изнервяш ли се? Определено да. Определено, ако не рисувам не един ден, а 2 часа. Мен това ми беше най-големия кошмар в казармата. Че трябваше да... Това е лошо, наистина. Или за кампанията Big Brother, че ни дадат химикал. Можеш да правиш, нали? Аз по принцип съм карикатурист, правя карикатури. Добре, че нямаме време да ми направиш една. Добре, да видим сега. Какво ще ни нарисуваш? Какво ще само да се малко. Дали ще успееш така? Ще успея, да. Няма проблеми. Аз от сега разпознавам, че е... Какво е всъщност? Лъвчето, да. Лъвче. Ти дори го прави усмихнат. Кога ще кандидатстваш за Гинес?
Ами надявам се до края на октомври да са ми готови документите и да реагират от рекордите. Ако не реагират, ние ще ги реагираме. Това просто си е за рекорд от всякъде. Много ти благодаря. Успех ти желая и ще следим какво се случва с теб. Дали ще им вземеш акъла с тези неща, които умееш да правиш. Благодаря. Аз отивам вече към Без багаж, за да си теглим следващата награда, която тази седмица е екскурзия до Охрид ли беше? До Охрид, да. Колко дневна екскурзия?